пооттегляме на пътешествие към Северното Черноморие. Но за да ни е по-интересно, по пътя ще се отбием на няколко интересни места. И ето ни на първата спирка по маршрута – пещерата Бачо Киро, една от най-големите ни подземни съкровищници. Намира се до Древноския манастир и до хижа Бачо Киро. Тази пещера е специална с две неща. Тя е първата благоустроена в България през 1937 година и е една от най-старите обитавани от хора места в Европа. Тук са открити следи на първите Homo sapiens, живели преди повече от 45 000 години, както и следи и скелет на огромни пещерни мечки. Вътре има уникални скални образования, къс и дълъг маршрут, по който да се премине, но за съжаление най-красивите зали са затворени за туристи и е необходима специална екипировка. Целогодишно вътре температурата е 13 градуса, така че сега ще ни дойде прекрасно охлаждане. А сега се отбиваме към село Райовци. Мястото, което мнозина наричат българския Стоунхендж. Намираме се пред впечатляващия мемориален комплекс Вълчан войвода, създаден край язовир Йовковци. Тук се издига първия и единствен у нас грандиозен паметник на легендарния Вълчан войвода, защитникът на народа, който според преданията е събирал приказно златно съкровище, за да откупи свободата на България. Точно до него е така наречения Райовски кът, Стоунхендж, величествен кръг от огромни побити камъни, върху които са изсечени вечни мисли на Ботев, Левски, Вазов и древни български поговорки. Мястото излъчва невероятна енергия и родолюбие. Преминаваме през китния град Елена. Сърцето на Еленския Балкан е един от най-силните духовни центрове на българското възраждане. За съжаление, много закъсняхме и няма да можем да разгледаме този път. Наричат Елена българския Витлеем, защото по това време в малкото градче е имало няколко църкви, а в училището Таскалоливницата са се обучавали първите български учители. Тук времето сякаш е спряло. Над 140 паметника на културата, емблематичната часовникова кула и уникалната архитектура с традиционни дървени къщи. Освен богатата история, Елена е известна и с страхотната си балканска природа, гостоприемството и разбира се прочутия еленски пут.
Ще преминем набързо по тесните кълдърмени улички, за да усетим малко от духа на онова време. Намираме се във Велики Преслав и започваме нашата разходка в археологическия музей. Място, където се съхранява блясъкът на Симеоновия златен век. Тук са събрани най-ценните находки от древната ни столица, които показват изумителното ниво на средновековното ни изкуство, занаяти и писменост. Гордостта на музея е прочутото преславско златно съкровище, над 170 уникални предмета от злато, сребро, бисери и скъпоценни камъни, принадлежали на царското семейство. За съжаление, снимането е забранено. Тук ще видим и уникалната преславска рисувана керамика, царски печати и едни от най-старите кирилски и глаголически надписи в света. Археологическият комплекс Велики Преслав ни представи останките от втората столица на Първото българско царство и символ на нашия златен век. През 10 век по времето на цар Симеон Велики, Преслав е бил от най-великолепните и модерни градове в цяла Европа, съперничещ по разкош дори на Константинопол. Тук се е намирал известният Преславски книжовен център, огнището на славянската писменост, култура и архитектура. Днес можем да видим останки от монументалния владетелски дворец, прочутата кръгла или златна църква и да се разходим по част от възстановените крепостни стени. Намираме се пред един много впечатляващ монумент – паметника създатели на българската държава. Издигнат е тук на платото над град Шумен през 1981 година по случай 1300 години от основаването на България. Този мемориал се вижда от десетки километри. Тук, пресъздаден през погледа на кубизма и монументалния бетон, се извисяват ключовите фигури на Първото българско царство – хан Аспарух, забиваш меча си в земята, хан Тервел, Крум, Омуртак, княз Борис I и цар Симеон Велики. Комплексът пресъздава развитието на държавата от езическия период през покръстването до златния век на българската писменост. Едно, което съществува в Европа и наистина монументът е колосален. Набързо ще посетим и един световен уникат, единственият скален барелеф в Европа от ранното средновековие, заради което е включен и в списъка на ЮНЕСКО. Изсечен на 23 метра височина в отвесната скала около 8 век, той изобразява триумфиращ владетел, конник, последван от куче, който пронизва с копието си лъв в краката на коня. Около монумента са изсечени надписи на гръцки език, които разказват за важни събития от времето на българските ханове Тервел и Омуртак. След изключително дълъг ден достигаме и крайната цел
морето. Прекрасните плажове на Кранево, в които ще се насладим следващите дни. Утре ни очаква обиколка на север. Първата спирка на север ни е Дуранкулак. Намираме се на място, където дивият, безкрайен плаж среща природното чудо Дуранкулашко езеро, защитена лагуна и един от най-важните орнитологични центрове в Европа, дом на десетки редки видове птици. Фарът на Шабла – най-стария и най-високия морски фар по българско Черноморие. Издига се на 32 метра, този величествен червено-бял монумент маркира най-източната точка на България. Неговата светлина се вижда на почти 30 км навътре в морето. Ето ни в Тюленово, едно от най-магичните и сурови места по българското Черноморие. Тук няма пясъчни плажове, а драматични отвесни скали, високи над 20 метра, които се разбиват директно в тюркоязно-синьото море. Тюленово е известно и с това, че тук през 1951 година е открито първото нефтено находище в България. Най-голямата атракция безспорно е величествената скална арка, природен феномен, изваян от вълните и вятъра, който е истински рай за фотографии, каяк приключения и скачачи и гмуркачи. Добряхме се и до Камен бряг, символът на свободата, хипи духа и първото юлско слънце.
Намираме се на стръмните сурови скали, където всяка година хиляди хора се събират за легендарния празник July Morning, за да посрещнат заедно изгрева над морето. Точно тук гори известното огънче, вече газов пламък, излизащ от земята, около който с десетилетия се събират поколения рокаджии и свободолюбиви души, а непосредствено до него е паметника на Джон Уолтън, незабравимия вокалист на Uriah Heep. И за финал, Нос Калиакра, едно от най-впечатляващите и легендарни места по цялото Черноморие. Намираме се на тесен, скален рок, чието червеникави скали се спускат от 270 метра надолу към морето. Калиакра е природен и археологически резерват с невероятна история. Тук е имало древна крепост, превземана от траки, римляни, византийци, българи. С това място е свързана и трогателната легенда за 40 български девойки, които сплитат косите си и скачат от скалите в морето, за да запазят вярата и честа си. Днес тук може да се видят останки от средновековния град, музей в естествена пещера и ако се загледаме към вълните, много често можем да видим и делфини. Остава да хапнем миди директно от мидената ферма Дълбока и до следващия път.